У нас серия дръзки кражби в домовете на възрастни хора шокираха жителите на русенското село Дряновец. Пенсионерите били обирани по една и съща схема, маскирани крадци изключвали електрозахранването на къщите им, заплашвали с нож жертвите си и взимали парите им. С помощта на полицията от град Бяла и доброволни патрули от селото, грабителите са били заловени. 3 души от ромски произход нападнали самотен инвалид и възрастно семейство. От дома им крадците отмъкнали 20 на лева, след като претършували цялата къща. Нищо не сме усетили, кога са извадили тая малката врата, пантата горе. И ноже така го държи. Така държи ноже и иди и казва: пари, давай парите. Тома фаната и през кръста, аз като тръгна и ме дръпна назад. И кога са му ударили тук за челото и съм разбрал. Потърпевшите разказаха, че все още не могат да се оттърсят от преживения кошмар. Оплашена много, особено от ноже. Кметът на Дряновец незабавно организирал доброволни патрули. С помощта на полицията успели да заловят престъпниците. Извършителите са предимно с доста богато криминално досие. Скоро излезе един от ТВО, другия на криминално проявено семейство. И третия психически неуравновесен. След случилото се по неосветените улици в селото вече има монтирани лампи. Доброволно сформираните патрули ще продължат да обикалят селото, а след няколко дни в Дряновец ще има и видеонаблюдение.